Чакай, чакай, бамуш кроем бот чат. Значи бомба таа шляп порвит, сам скалашник. Мига, мига, блин. Сейчас гляд тунел. Не, не застави пред мене. Взимам 87 и нашия застава пред мене. Фрезер расхакнулся. Ето шорта е смокнат, минай бомбата при шорта. Давай, давай, давай. Пашвам ги. Без такива. Бях на 9 скочих, оставах на 8. На едно ли? Да, е много ясно. Може да има ловър, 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 Сава пет чакам на сега. Е, през лонга да пробвам, не?
Где ломки, вон? Ночного времени. Какой дроп тралим, ну-ка. Два маломет. Мок он шорт. Эл. Аре, влезте на това, вече трима бяхте. А, бутъл, минус 66, идва мит, шорт. Не, шорт ми си. Ах, няма го убия, аре. Бомба, аре, бе. Моля да се легавя, на 7 кръв е лонга. Че го флашнах и въобще не се прицелях, спрейвам като бот. Теорона пиква мид саве 50, доста шо ви стоите мид саве 5, бе. Ужас. Ах ты, гармеж, ты ничего в чем. Иди напер. Может быть лор. Падна един, но има още един лова. То с нищо не вижда човека, горкия. I am planting the bomb. Това е лонга някъде.
Longa Claw. Ох, кто два воздуха молотили. Два воздуха молотили, один сити, сити, смоком, смоком. Как же умрет бомба-то, арь смыть ее, арь смокнутая. Сейчас запалишь, да? Да, бомба, два отдела. Пази шорты, за шорты сложим. Пази, мол, шорта, че мол, убил две, муден. Там тук има паш за къде слагам. Къде слагам за лонг? Просто сме равно като брой. Еми и ти като се сменяш по 20 пъти нормално. А, то трябва да префърли някой, 7-5. Давай, аз съм с Хагве. Нали зато и правя, зато и правя клип. Да гледат, после да гледат. Си сгоря. Ой, в огънен трик. Към шорт, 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 шорт. Го видя. Дропя, дропя, дропя. Спирам хака, айде, давай. Хакър се. Давай. Той са бъгнал, гледат в той. В листа, тук съм последен. Тук съм 17, фрага. Не бе ми покачал, съм пустил. Не смокна, а добре. Един на таксито пред Монга са АП. Таксито ви. Ми такси. А кай тоги, не е. Трун трябва да го вземем, че бях 16 000 дропна в 27 и напад. Шорт. Какво правите двама трима ми да... Едне влизам малко. Дай, дай, на едно кръве. Един по един му влезте всичките, да. Взел си, мил си. Аре, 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 от мен да мине, виж колко съм добър. Дай, гледай, не можа да стигнеш на мен. Глупости, чакай, че клеш. Той аз им. Даже го, виж, че го издел, че каза, това съм добър. Ти си ми фърлил клещите.
Това е резачките на бала ми. Ама айде се. Много флашки лонка. Май на синя му едино. Бомба, бързо. Нека да има, дайте пресити към бътове. Са пушнали мит, аз бях. Ариде, казах ви бомба Б, 4 ма живи, никой не тръгна, бе, братле. Как да вземете рунд после? Да убия двама и няма никой с мене. До врата. Много слабо, много слабо. Вънка е до прозореца, отвънка е до прозореца. Мид туби идва. Аре, убий го на прозореца, бе! А Феорония ти, брат, честно ти кавам. От си най-слабия, какво се оплакваш от другите? И какво е честно? Ма брат, ти стоиш на НАТО на рампата 20 минути, бе. Ма какво те е бетос на шорта, бе? Ти трябва отиш да дефюзнеш, бе. На 17 минута съм тича и ти дефюзвай. Еми аз тичах, да, убих трима и умрях. Последен рунт беше. Пука ли? Не ми пука, ама защото после се оплаква, че го били биели, ами ще го убият. То няма никакво усещане за играта. Не, българ ли бе, като еврона? А тъй, стреляйте ма в главата мене, хора. Дигнаха мерника 25. Един патрон имаш. Песа, лантъп.